Не мога да говоря, защото ще ми фурна устата. Сега трябва да седим, за да може да изсъхне. Стой! Стой! Мото ги преди не свърши. Не свърши, бе. Ей, как те свърши, бе? Ей. Изпуснахме моята стена от прози, бе. Ето това, ако искаш да се покажи. Тя сега става. Okay. Не, просто бях в леглото. Просто бях в леглото, хора. И забравих да ви кажа, че това е втора част. О май гаш! What the fuck? Нека се вличаме. Ето я. Малка гиричка. Това е за кола. Не. Да, това не е гиричка, хора. Не е гиричка. Аз сега ползвам като гиричка. Я? Пътеките. Не ми пука тя, това не ми трябваше. Добре, не. Пари, какво ще правиш? Това е от Кико Милано. Защо лъжеш? Това е от Кико Милано с ей той глас, с ей това вишу. Лъже. Не, какво пише тук? Да, ма това е от отдавна. Не, това е от с Кико. Това е от Кико Милано с отвеждите и това е гланц. Наистина това е от Кико Милано. Не ви лъжа, това е от Кико Милано с това и това са от Кико Милано. И тук